Kad ste došli u Srbiju, da li ste odmah osetili koliko je zapravo kanal na kome radite poznat? Когато пристигнете в Сърбия, дали веднага усетихте колко канала 24 Kitchen е познат тук и в чужбина? Нямаше нужда да идвам до Сърбия, за да го знам. Защото аз контактувам с много сърби в България. И страшно много се радвам, че имам толкова много почитатели тук в Сърбия. Znači, nije bilo potrebno da ona dođe da bi to saznala, jer to je već znala i preko interneta. Ima jako puno prijatelja sa kojima kontaktuje, sa kojima kontaktira koji su odavde, tako da i preko interneta, preko Facebooka i tog njenog bloga zna ona koliko je ljudi vole. Koji su kuvari vama toliko dragi kao što ste vi gledalcima? Готвачи, вие харесвате за кои готвачи можете? Конкретно от 24 Kitchen? Конкретно, да. Са то канала или иначе? Тебе кувари. Много е труден този въпрос, защото всички са много различни и всеки има нещо, което другия няма. Да, jako je teško da odgovorim na to pitanje, jer prosto svaki od njih je različit sam po sebi i svaki od njih ima нещо, što neko drugi nema. Но мога да кажа, че аз се опитвам като непрофесионален готвач буквално да крада от всеки по нещо и да се уча. I naravno ona kao neprofesionalni kuvar se trudi da od svakog, da tako kažem, pomalo krade neke ideje i da se na taj način uči i specijalizuje dalje. Koja su neka jela koja su vama, kad želite brzo da spremite neki obrok, a da je mnogo lepo, koju kombinaciju napravite? Кои са тези така да кажем, местните ястия, които примерно на бърза ръка трябва нещо да мислите, нещо, което ще предложите? Какво е това? Това са ми любимите рецепти, аз ги наричам почисти хладилника. Da, to su omiljeni recepti, on ih zove, kako bismo to rekli, kao očistite frižider. Znači, od nekih sastojaka koje imate na licu mesta u frižideru, od toga se prave ta brza jela. Човек не подозира, отваряйки хладилника и виждайки какво е останало, какви чудеса може да сътвори. Достатъчно е само да има въображение и желание. Da, na prvo mesto je neophodno čovjek da ima viziju i želju i niko od nas ne zna u stvari kad otvori frižider od kojih sve tu sastojaka, čak i minimalnih, može da se napravi nešto za njega. Jedan panel na Food Talku je kuvam i živce čuvam. Da li vi nekad kuvate da bi čuvali živce, mislim, možda posle mnogo vežbanja ili posle nekog koncerta? Koliko često stvarno živce čuvate kuvanje? Един от панелите тук са, така да кажем, готвиме, за да си спестим нервите. Значи колко използвате готвенето, за да си спестите поради каква са причина нервите или просто... Никога не го правя. Никога то не е. За мен готвенето е отмора. И когато съм нервна и напрегната и уморена, точно тогава започвам да готвя, започвам да измислям някакви неща и по този начин се зареждам обратно с енергия. Da, upravo je njoj kuvanje, da tako kažemo, kanal gde ona dobije svu moguću pozitivnu energiju. I u principu se trudi da što manje bude, mislim, pod nekom tenzijom, ali to je pomaže svakako kao i svima nama da se opusti.